карах трабанта и не щеш ли съдба, се отбих в ресторанта, за да хапна чорба. На съседната маса една дама седи, една дама от класа, сей такива гърди. Тя облизваше устни, аз я гледах смутен и желания вкусни се събудиха в мен. Имах няколко бона и ми падна перде, упред нея Мадона репички да яде. Но отсреща не щеш ли един мъж изре с триъгълни плещи и квадратна глава. Ало, малката, как си? Плащам, тръгвай с мен. Тя му каза простак си и добави кретен. Разneви се обаче то с квадратният пес. Тя пищи, той я влачи към един Мерцедес. О, така се ядосах и какъвто съм луд, на земята го проснах, седи на перкут. Но пристига четирма на уши с обеци, охранителна фирма, цял отбор от борци. И какво да ви кажа, поудял от любов, аз лежа на паважа, а след той в Пирогов. Нямам близки съседи, ни жена, нито брат, с телесни повреди отпред и отзад. Изпочупен, гипсиран, смъртоносно ранен, от любов репресиран, за любов награден. И за вид одеяло гледам в стаята тя, с термометър, цукало и букетче цветя. Уморана и бледа на леглото седи и в очите ме гледа, са и такива гърди. Помълчи за минутка, нямам капка вина, аз не съм проститутка, аз съм честна жена. Ти не си адекватен в този курвенски век, ти си невероятен, ти си честен човек. Ах, сърцето ми страда да те гледам лежаш, да отидем в Канада или примерно в САЩ. Облаци в мъглата се разсейват, ритъма остава в мен, светлините гаснат, но аз съм все още тук.